Здравейте, приятели! Предвид извънредната обстановка, която е в момента, ние от ВТООД сме на ваше разположение онлайн почти през цялото време, през работния ден. На ваше разположение сме за въпроси, съвети, запитвания. Съответно, ще има доста видеа и ревюта на продукти от нашия сайт, като подчертавам, че те ще бъдат направени в контролирана среда, тъй като осъзнаваме сериозността на положението и спазваме препоръките от Министерството на здравеопазването. Препоръчваме ми да се абонирате за нашия YouTube канал, за да не изпуснете някое видео или ревю, което съм сигурен, че ще ви бъде полезно. До скоро!